Здравейте! Аз съм Ники и сега ще ви заведа в един непознат град на бизнеса. Не знам за вас, но аз много обичам да се забавлявам и да си купувам разни неща. Но за да си купиш каквото и да било, трябва да имаш парички. А парите са много странно нещо. Толкова е трудно да ги получиш, а пък е толкова лесно да ги използваш. Направо изчезват в момента, в който ги получиш. Но аз знам тайната на парите и съм тук, за да помогна и на теб да научиш и да разбереш всичко за тях. Ела с мен на едно приключение в града на бизнеса. Ти и твоите пари ще е първото, за което ще си поговорим. Тук ще научим откъде идват парите и как местата, които възрастните наричат банки, могат да ти помогнат с твоите парички. След това ще си говорим за бюджет. Има ли нещо, което искаш или трябва да си купиш? Обзалагам се, че има. В бюджет ще се научиш как да планираш правилно преди да си го купиш. А някога чувал ли си за банкова сметка? Ей, да не си, в спестявания ще научиш как банковите сметки ти помагат да спестиш пари, какво е лихва и дори как да използваш дебитната карта на банкомат. Като си говорим за карти, чувал ли си за кредитна карта? Тук ще научиш всичко за света на заемите и кредитните карти. В този свят всичко звучи много лесно и забавно, но трябва винаги да сме много внимателни с заемите и кредитите. В края на нашата разходка из града на бизнеса ще отидем в раздел оценка. Там ще разбереш колко си научил. Но преди да стигнем до там, трябва да продължим нашата разходка по план. Ако си готов, да тръгваме. Натисни ти и твоите пари.